Сеньор Мартини. Цак. Брат, направо ще вкарам сериозно във филма. Добре. Хип-хоп е твоето поприще, а? Ми хип-хоп е голяма част от сърцето ми, от душата ми, брат. Защото ти да такъв бърз тунел за изразяване на чувства и емоциите ли? На друго място не можа ли да намериш къде да се изразяваш, копеле или рапа беше най-така достъпният ти инструмент? Братле, аз в течение на времето съм се изразявал по много различни начини. В смисъл, в един момент много рисувах. Като по-малък, преди да се занимавам още с музика, рисувах, бях в такова училище. Това хората не в академията съм кандидатствал там няколко пъти безуспешно и съответно се отказах. Поспрях малко да рисувам. В един момент дойде музиката, когато бях на 14-15 години. Кой те вкара във филма, бе, брат? Ами сестра ми ме вкара във филма, братле, защото тя носеше от една някакви касетки с рапове в нас и беше много яко. Още тогава ми звучеше ударно. Ти си така, мога да кажем, направо застъпника, братле, на вълната, защото си от първите. Чувстваш ли се пръв, братле? Не, не, в никакъв случай не се чувствам пръв, братле. Преди нас имаше друга вълна, чудовищата на българския рап. Тогава бяха... Нищо, другите Dead Side, супер много групи тогава излезаха и аз тогава фактически се зарибих, като чух техните парчета. Квартал 41 също на Мишо Шамара, на Гумените глави. По-скоро. Да. Да, бе, това е, може би, така дире в живота на всички рапъри, братле, май, така, въобще от този набор имам предвид и малко по-малките от тебе, може би по същия начин се вървяли, обаче, ето, днеска сме. И какво? Какво става с сеньор Мартини? Как днеска имам честа и удоволствието и благодарността да работя с супер яки хора. В смисъл, хората, които сега сме се събрали, братле, ти много добре знаеш, сме си една енергия, ако мога да се изразя. Всички сме супер различни като характер и като светоглед, ако щеш, но енергията ни е най-съща. Енергията ни е позитивна, енергията ни е нещо, което изгражда. Да разбирам, че се намери в това крило, защото аз знам, ама преди това сменихме едно друго крило. Да, да, смисъл минава ли? Защо се случи така, брат? Какво им трябва на хората, за да запазят крилото, брат? Да, това е много интересен въпрос, брато. Да се запазят много хора на едно място за дълго време и да се разбират и да има хармония между тях, наистина си е един сериозен процес и за мен най-вече това е някакво... вътрешно израстване на човека, в смисъл, когато разбереш, че всеки един има своята индивидуалност, нали, своята душа, своите възгледи, своя характер, ако щеш. Но ти го уважаваш това нещо и тогава да го разбереш този няма човек, проблем, защото тогава ти представяш себе си. Тогава няма проблем, да. Тогава, ако хората са малко израснали, дори не се изисква много, няма никакъв проблем. Добре, а егото, брат, някакъв инстинкт за самосъхранение ли е или по-скоро пречка врата да общуваш с останалите? Как мислиш? Аз мисля, че егото е огромна пречка да общуваш с себе си първо и след това с останалите. В смисъл, ти когато егото ти е силно засилено, ти не мога да достигнеш до себе си на първо време. Оттам нататък не очаквай да достигнеш до останалите хора. Добре, какво съветваш точно тия хора, братле, които търсят сега в момента себе си? Какви вратички ще им покажеш? Какво би им казал, брат? Какви са ключовете за тия вратички? Човече, това е много сериозен въпрос. Не знам дали така с лека ръка мога да си говорим на тази тема. Мога да си говорим, но това няма да е нещо, което... Аз искам да те питам те, братле, и точно наистина, ако трябва да поговори по-дълго време, братле, обаче е важно според мен. Защото хората в днешно време, братле, поне тъй като аз общувам с доста хора, голяма част от тях това тук не е вслан в рамки и артисти. Хората са изгубени, брат. Какво ги съветваш тия хора, братле, които се чудат за какво са тук, за какво живеят в тази държава? Какво искаш да им кажеш, брат? Бих ги посъветвал, братле, наистина да опознават повече себе си, да навлизат повече в себе си, да се опитат да излезат от рамката на начина, по който са свикнали да гледат на живота. Защото наблюдавам години наред хора, които имат някакъв характер, изграден характер. А характерът всъщност е една рамка. В смисъл, ти казваш, примерно случва се някаква ситуация,
в която по принцип ти се дразниш и ти в този момент се издразваш инстинктивно, ти реагираш на ситуацията, ти не отговаряш на конкретната ситуация, ами реагираш, защото така си свикнал да правиш. Mm-hmm. И такъв вид самонаблюдение, една идея повече съзнателност във всеки един момент, от тебе си тръгваш, вече би могло да ти отвори много различни... Тоест, с една дума, толеранс. Трябва да имаш толеранс просто към хората, към света. Ами трябва да се стремиш към себепознание, ако трябва да го кажа с най-прости думи. Себепознание, в смисъл, ако искаш революция в света, направи революция в себе си, защото ако не си направил революцията в себе си, няма как да направиш. Няма как ти повярват. Да, дори най-близкият ти приятел може да не ти повярва. Няма как да видят промяната, да. Добре, брат, твоя рап променя ли копре? Ами, това хората ще го кажат, брат. Ти как усещаш нещата? Аз усещам, че с течение на времето се появяват хора, които наистина усещат нещата, които правиме. И говорил съм си с хора през времето и примерно ми казва, братле, всяка сутрин е така преди да отида на работа, знам, че ме чака там някакъв тегъв ден, си пускаме така ваши парчета и примерно се надъхновявам, да, знам, че не съм сам, че има хора, които разсъждават като мене, че виждат цялата тази простотия, нали, която е наоколо. А какво би казал, братле, на хората, които приемат с насмешка тия неща? Защото има един голям такъв контингент, братле, които са по-така забавните, да ги наречем, които не виждат или по-скоро не искат да говорят за сериозността реално на живота, брат. Защото аз това рап, докато го слушам, аз слушам сериозността на живота, брат. И един наръчник как да боравиш с проблемите, копер. Аз чисто ути казвам, е, сега сме си оговорили, ама пред камерата, братле. Не знам как въздействаш на другите, но на мен лично така ми въздейства този рап. И бих те питал, братле, какво е следващото нещо? За кое трябва да говорим? За какво трябва да кажем на хората с следващото нещо, което излиза? Аз за това, което подхвана, искам да кажа някои думи. За мен е важно хората да излъчваме позитивна енергия, в смисъл да се усмихваме повече. Това е супер важно. Усмивката е лечението на хиляди други глупости, които са ти в главата. В смисъл, човек, когато се смее искрено особено, той няма време да мисли за лоши неща и за глупости. Да, разбрахте тук, да. Да, братле. И аз супер много се кефа на хора, които не говорят на сериозни теми, но просто излъчват позитивна готина енергия, личи си, че са хора, които знаят какво е любов и как да се отнасят с хората около себе си. Окей, и аз съм окей с това, да. Варианти всякакви, брат. В смисъл, мога да си много сериозен. Значи крайностите по принцип са нещо тъпо. Не е готино да си много сериозен, не е готино и да си супер айляк. Да. Къде посреда? Баланс. Е... Да. Баланс. Доброто и злото. Ако намериш нищата, си капитан. Какво да очакват хората, брат? Какво следва открито? Ами, братле, да очакват все повече и повече музика. В смисъл, така покрай основната ни странична работа, която не е музиката, ще намираме все повече време да правим повече и повече музика, защото това нас не удовлетворява. Дава ни една свобода. И виждаме съответно и някакво положително отношение от хората около нас. Какво повече? Супер яко е. Една любов, Марто, продължаваме нататък с Крюто, беше ми драго, брат. Една любов, Цяче. Аз знаеш, че ще досаждам още тази камера. Е, много ясно, ще виждаме, момче. Аре, бе. Хай. Специално искаме да поздравим нашия приятел и огромен творец Настера, който вижте какво направи. Вдъхновението, а? Какво пише там? Светлина, промяна, вечност, знание, общуване. Да продължаваме. И още много важни неща. Любов. Силата няма граници. Йо, една трета от War of the Masses. Госе, как си, мен? Всичко на летица. Ското. Събрали сме се, да действам. Знаеш какво бих те питал, бе, брат? И ти ме какво искаш? Братле, винаги съм бачко с теб, копеле. Ми е било много интересно, защото може би ти си единствения, който пише толкова трудни текстове, братле.
За рапиране. Не знам за разбиране. Ти какво ще кажеш? Искаш ли хората да те разберат, пишейки по-лесни неща, братле? Или искаш да запазиш това тъмното? Братле, аз не мисля, че пиша трудни неща. Първо. Mm-hmm. Второ, начинът по който бачкам, а и ти добре знаеш, и всички така бачкаме всъщност, е просто емоционално, брат, и със сърце това. Ако ме хвана нещо, просто аз не мисля, че действам сложно, пиша сложно. Единственото нещо, което хората трябва да направят копале, е да слушат сърцето си това. Това са ушите. Не. Понякога, братле, музиката като мина само през ушите и през тялото, не остава следа. Ти я правиш за там, нали? Всички я правим за там, не само аз, съм сигурен във всеки един, братле, защото минахме през доста трудности и това е мястото в момента. Да разбираме, че си хвърлил просто котва и виждаш всъщност твоето място точно там, в дълбочината, брат. В нещата, които имат стойност и които всъщност са такъв един показател за другите, които търсят стойността. Mm-hmm. Тоест да чакаме само твърд рап с смисъл от тебе. Da. Както е било до сега всъщност, а? Да, брат, да. Въобще музика, която има смисъл. А добре тогава, брат, какво мислиш тогава ти пък за новите неща, брат? Какво мисля за новите неща? Мисля, че за себе си, поне като ги слушам, mm-hmm. защото аз си правя труда да чуя почти всичко, което излиза, без значение дали ще ме хване достатъчно или няма да ме хване, да. Или знам, че няма да ме хване. Да. Гледам да ми кажат нещо, брат. Просто да ми кажат нещо. Да ме научат на нещо, брат. Mm-hmm. Ма не се случва. Трудно. Когато не се случи, някой не ми даде някакъв пример, който аз да попия, мисля, че след първата минута или след 10-та секунда, дали го слушам до първата минута, но... А какво правим тогава с тия хора, където търсят забавление, братле, не толкова прозрение? Ами тя музиката, братле... Окей си, смисъл? Не, смисъл, аз далеч съм от мисълта да слагам рамки, трябва да сядаме, да стоим и да слушаме бъдколовите, братле, и трябва да вникваме. Да, това трябва да става, но има степен на забавление, има степен на смисъл, има степен на... нещо, което трябва наистина да поседиш повече време пред колоните и да послушаш, братле, един път, два пъти, три пъти. Аз лично, с моят стремеж, моето тежнение, братле, е да бъде точно такова. Да стоиш да го чуваш 5 пъти, 10 пъти, докато и всеки път, когато го слушаш, да намираш нещо в него, брат. Защото аз сега примерно мога да ти кажа, като слушам някакви стари неща, някакви стари рапове, стари музики, стари джаз, блус, аз слушам соло, аз слушам всякаква музика, братле, която оставя някакъв отпечатък в съзнанието ми, да видиш. И ми прави впечатление, че като се върна в някакви тракове, дето съм слушал преди някакви артисти, дори сега 20, 15 или колкото там години по-късно, аз се откривам нещо, брат. Може би това се дължи на това, че горим 30 или за това, че съм израснал някакси и съм преживял някакви неща, че да достигна до този смисъл, но това е, това търсим. Добре, да, брат, тебе пък кое те зариби, защото повечето като наближат 30, с изключение на Марто, нали? Някакси почва да се отдалечават от рапа, брат, почва да ги хваща живота, да създават семейство, да раждат деца и рапа. Знаеш колко пример имам. Мога да посочи и тебе, братле, за такъв пример. Ама... Ти си точно такъв пример, брат. Трудите се, дъщеря, да са живи и здрави всички. Въпросът е, че не трябва това, което обичаш и което ти е на сърце, да прече на другото нещо. Другите важни неща и другите важни неща да пречат на него. Разбираш, ако си достатъчно всеотдаен и наистина държиш на това нещо да се случва, ти го правиш, братле. Винаги има начин. Може да... Просто трябва да държиш, приемеш, че това нещо е част от теб. Да. Той е част от теб, от теб, от мен, от Марто, от всички, брат, разбираш? Хората не го разбират, това, но ние се стараем да им го предадем като енергия. Ама какво казваш на Мила, като трябва да ходиш да запишеш нов трак? Ами просто и казвам, брат, аз запишеш нов трак. А само една вметка, понеже каза, че повечето като минат 30 години се отдалечават от хип-хопа, започват да раждат деца. Да. Кой е родил? Аз не, може би съм изпуснал. Ами аз, брат, не съм първия мъж с израждане. Хопре, разкриваш някакви потайности. Ами да, те първо ще разбират много неща. Не, мисълта ми беше така, братле, че като фанеш живота, fuck off rap,
трябва да си плаща сметките. Пък с този рамп, който правите вие, пичове, не знам, трудно се плащат сметки все още, а? И това важно ли е въобще? Трябва ли да си изкарат пари от този рап, който правим, брат? Ми, братле, аз винаги съм следвал една максима. Максимата е следната. Значи има два варианта. Първият вариант е да изкарваш пари от някакъв продукт, който е тотално лишен от живец, от смисъл и от послание, от сърце, и от емоции, от енергия. Това е кофти. Това не трябва да става така. Mm-hmm. В смисъл, творчеството не трябва да се затваря в някаква обвивка на пошлост и на простотия, разбираш? Да. Обаче има друг вариант. Когато го правиш със сърце, както смея да твърдя, всички ние го правим така и го живеем това, тогава, ако то се върне, ако парите дойдат или там какво ще да дойде, признание, слава или какво ще да, тогава е ценно, брат, разбираш? Разбрах. Това е ценното. Е, това е. За мен това е смисъла. Тоест сега, както направихме на 10 март лайфа в микстейп, аз усетих, че има обратна връзка с хората. Тоест не само ние им даваме, а и те ни пращат, брат, виж. Върна се ехото, брат. Върна се ехото, брат, и директно се блъска в гърдите, виж. И аз го сетих, супер яко. Добре, какво чакаме? Аз съм знам там за един албум, който импеца го бави. Пак то, а то импеца не ви ли спъва работите? Кой те това, бе, бе? Кой то? Абе, един с очила, бе. Кои бехте те, бе? Не, брат, кажи за албума, бе. Какво чака тия хора, бе? За албума? Албума, поглед през оградата. Yes, of course. Бавим го всички, брат, не си само тук. Заради този живот, къде трябва плаща? Сега след няколко дни, да, но сега колко години ще го завършим и вече почваме да пачкаме сериозно. А албумът е, какво да кажа? Той ще спре ли да се развива, да не станат 45 трака, братле, докато дойде момента да се изкара? Нищо не се знае, нищо не се знае. Истината нека е там. Въпросът е, че да, сериозно, сега ако погледнем, този албум специално за мен, а и знам, че и за вас, е, честно казано, всеки ден преслушвам някакви демота, които имаме и кое е довършено, кое не. Мисля, че ще отвори очите на хората за това докъде може да се простира лириката и рапа като поезия. Не само и битове, и емоция, и чувства, и атмосфера. Въобще нещата ще са на... Някакъв наръчен, друг, наръчник. Да, на някакъв наръчник на... Житейски. Наръчник на човек. И на човек. А ти какво би казал на тия, къде те са фащат микрофона, братле, искат да съм си така? Какво ще им кажеш? Това ми е любимото, разбираш. Винаги го казвам, брат. Винаги го казвам. Аз когато почвах, братле, преди 13 години, имаше един човек, който ми каза: не забравяй, че преди всичко е сърцето, брат. Тоест, когато фащате микрофон, първо си го включете. И второ, братле, просто го правете със сърце. Включете си го към сърцето. Направо си го включите към сърцето и го излете през устата. Няма да те питам тогава нищо друго, защото може би това е най-важното, което трябва да им кажем, брат. Окей, Васе. Беше ми драго. Много на мене получи, брат. Тъпо е, нали? Как се чувствате? Много добре. Благодарим ви. Помахайте си, защото после ще се видите. Сашо! Ицко! Вие, че си ходите, май. Ицко, оставете истински момент. Да, виж, че мика. Колко ти е паметта дълга? Паметта ми е много дълга. Ебало на всички китайци. Ами между другото аз нарочно хода. Безкрайни карти. Ама защо? Днес аз хода и предлагам принцески на хората. Принцески? Да. Макар че вие вече сте си намерили две принцески. Ние си намерихме. Ако искаш си хъпни бати доли. Не. Добре. Супер принц. Много се радвам, че ви видях.
аз се гордея с факта, че бях тук с вас. Аз ще ходя си хапна принцеската обаче, брат. Ама хани с принцеската, въртей не ме снимай повече. Не ме занимай с глупости. Повече никога. Не ме занимай с глупости, хубиш, колега. Мене тази пикът си мазиш, брат. Айде, чао. Ами пичове, това беше от първи епизод, така малко по-дълъг, Special Edition ще го наречеме. Това беше Out in Space Crew за предаването Улиците говорят. Очаквайте следващото предаване, което няма да ви кажа кога ще бъде, нито няма да ви кажа с кой ще бъде, защото не знам. Само знам, че ще го бъде. PCO, ако искате да кацнеме... PCO, ако искате да кацнеме с мобила и във вашата история, пишете на info@imstyle.eu. Окей, peace, yo!